поредните паради са традиция в Америка. Тази година шествието в роли, освен вниманието на телевизиите и другите медии, бе споделено в социалните мрежи още докато вървеше празникът. В него се включиха стотици разнородни състави, за да се покажат пред 50-хилядната публика по улиците. Сред участниците има и всевъзможни превозни средства. От селско-стопански машини до култовите мотори Харли и Дейвидсън. Скорошна класация на Bloomberg, Роли се нарежда сред най-добрите градове за живеене в щатите. Столицата на Северна Каролина има плюсове по всеки от многото показатели на топ 50 на американските градове. Роли е добър освен от към условия за спорт, културните институции, както и процъфтяващата социална сфера. Има големи паркове, барове, ресторанти и добри училища. В Роли се намира университетът Дюк, както и още два известни с изследователската си дейност университета. Картината се допълва от разнообразните концертни изяви и спектаклите на операта. А преди Коледа всички училищни, университетски и други състави се включват в традиционното шествие в Роли. Маршрутът на коледния парад е дълъг около 2 км, като публиката наброява поне 50 000. Пъстрото шествие на практика завладява цялата централна градска част на Роли. Времето бе благосклонно и след дъждовете предишната нощ за парада имаше чисто небе. В шествието се включват около 115 участници, сред които духови оркестри, мажоретни състави, специални превозни средства, рокери, гигантски надувни фигури и даже специалния гост от Северния полюс Санта Клаус. Много от присъстващите също са облечени в коледни цветове, някои носят коледни шапки. Изпълненията на танцорите са разкрасени с празнични венци, а духовите оркестри маршуват в такт на коледните песни. Още докато е на парада или после от къщи, публиката споделя снимки от коледното шоу във Facebook и Twitter, като има специален хаштаг на парада. Така настроението от пъстрия празник се споделя, а участниците дълго коментират с феновете си или с другите участници. Велик маршал на парада е професор Джастин Леблан от щатския колеж по дизайн, който е водещ на хитовото телевизионно шоу Проект Runaway. Освен него, много други телевизионни звезди предаваха директно от платформите на парада тържествата по телевизията и в интернет.